Скъпи брати, сестри и приятели, добре дошли на нашето богослужение на Велика сряда. Ще започнем нашето богослужение с песен 148 от евангелските песнарки. Авторът на текста е свещеник Иван Поп Михайлов. Погледнете на Голгота, на Спасителя Христа, как си дава той живота, за да се спаси света. Песен 148. Нито приличие, за да го гледаме, нито красота, за да го желаем. Той беше презрян и отхвърлен от хората, човек на скърби и навикнал на печал. И както човек, от когото хората отвръщат лице, презрян беше и за нищо не го счетохме. Той наистина понесе печалта ни и със скърбите ни се натовари, а ние го счетохме за ударен, поразен от Бога и наскърбен. Но той беше наранен поради нашите престъпления, беше бит поради нашите беззакония. Върху него дойде наказанието, донасящо нашият мир. И с неговите рани ние се изцелихме. Амин. Господи, благодарим ти за това пророческо откровение, което потвърждава изпълнението в Исус на Голгота. Благодарим ти за разбирането, за твоята жертва на кръста, за твоите страдания, за смисълът на твоето идване на тази грешна земя. Помогни ни тази вечер, като разсъждаваме за твоите страдания, да видим и примерът, който, както пяхме в тази песен, в мисли, чувства и дела, си оставил за нас да го приложим за себе си, за нашия живот, за нашето спасение. Молим те, благослови да преживееме в по-голяма пълнота онова, което сме пропускали като гледна точка, като разбиране, като усещане, като духовност. Помогни ни да се смирим в по-голяма степен от това, което сме опитвали до сега. Помогни ни да се приближим към Тебе в тъга за себе си, за греховете ни, но и с дразновение,
за упованието, което имаме в Твоята кръв, в Твоето спасение, надеждата, увереността. Благодарим и Ти и Ти прославяме. Амин. Нека да пеем и песен още 153-та. Послание на апостол Петър, глава 2, стих 9 и 21 до 25. Нека да се справим да чуем Божието Слово. Вие обаче сте избран род, царско свещенство, свят народ, народ, който Бог придоби, за да възвестява превъзходствата на този, който ви призова от тъмнината в своята чудесна светлина. Вие, които някога не бяхте народ, а сега сте Божия народ, не бяхте придобили милост, а сега сте придобили. Защото и за това сте призовани, понеже и Христос пострада за вас и ви остави пример да вървите по Неговите стъпки, който грях не е сторил, нито се е намерило лукавство в устата му. Който, когато го хулиха, с хула не отвръщаше. Когато страдаше, не заплашваше, а предаваше делото си на този, който съди справедливо. Който сам понесе в тялото си нашите грехове на дървото, така че като сме умрели за греховете,
да живеем за правдата, с чието рани вие оздравяхте. Защото като овце блуждаехте, но сега се върнахте при пастира и епископа на душите ви. Амин. Господи, благослови Твоето Слово за нас тази вечер и ни дай Твоята благодат, Твоето ръководство за нашия живот, за това, което си приготвил за нас, за всеки един от нас тази вечер. Молим Те, покланяме Ти се. Амин. Ще изпеем един дует с брат Чавдар. Това е песен 199, може да я следвате. И ако ви се прииска, може да запеете с нас. Три приятели, тази вечер бих искал да поговорим за страданията на Христос и за нашите страдания. Ние правим опити в тази седмица да си спомним за Христовите страдания, опитваме се да съпреживеем отново и отново Неговите мъки, които изтърпя за нас. Доколко обаче успяваме? Ще ви кажа честно, не успяваме. Поне аз не успявам. Поради различията в естествата. Опитваме се да се смиряваме, но
никога не стигаме до усещане на достатъчност. Опитваме пост, но пък не можем да се похвалим с голяма молитвена концентрация по време на поста, защото какъв смисъл има да постим, ако не се молим. Опитваме се да четеме по-интензивно Божието Слово, но нещо така ни разконцентрира мислите през деня, когато отворим страниците на Словото. Слава на Бога, че в Него обаче имаме благодат, която е по-голяма от нашето чувство или усещане за недостатъчност и греховност. Слава на Бога, че чрез Неговата благодат вината се заменя с благодарност за делото на кръста. Слава на Бога, че чрез тази благодат можем да му се поклоним с увереност и дръзновение. Слава на Бога за обновяващо дело на Святия Дух в настоящето. Аз съм сигурен, че всеки един от вас знае хода на събитията, които се случват през тази седмица. Не поглеждайте в вестниците или в съобщенията по медиите, защото това, което направих аз тази сутрин, ми казват какво не трябва да се прави на днешния ден. Жената не трябва да домакинства нищо. Това е радостна вест за жените, които са го спазили. Нито да готват, нито да чистят, нито да перат. Според поверието. Но не ни казват много какво се е случило на този ден. Но вие знаете. Знаем автентичността на събитията през Страстната седмица, както от извън историческите, така и библейските автори. Исаия в 53 глава описва подробно седмицата на страдание, а очевидецът на станалите събития, един от очевидците, апостол Петър, точно описва изпълнението в своето първо послание, втора глава, част от което аз прочетох. И ние виждаме, разбираме с духовния си поглед, че страданията и смъртта на Исус бяха точно предсказани. Страданията и смъртта на Исус бяха публично изложени. Страданията и смъртта на Исус бяха физически доказани. Страданията и смъртта на Исус бяха съвършено изпълнени. Това, което бих искал да посоча в краткото време тази вечер, е, че на първо място трябва да направим разлика между уникалността на Христовите страдания и смърт на кръста и нашата смърт и страдания. Между Неговата жертва и нашата жертва. Между Неговите страдания и нашите страдания. Защото те са несъпоставими. Неговата смърт и жертва е изкупителна, а нашата не е. На второ място да успеем да видим онези приложения за страданията според Неговия пример, които са изключително полезни за нас днес. И така, Христовите страдания и смърт наистина са уникални. Преди броени дни, сигурно сте чули или сте видяли по медиите, умира от кръвоизлив в мозъка боксьорът Уес Грипс. В битката на ринга той излиза победител, но на следващия ден получава ужасен кръвоизлив и умира. От травмата, от ударите, които противникът му е нанесъл. Приживе обаче той заявил, направил нещо умно, заявил, че би искал при евентуален нещастен случай с него да дари органите за спасяването на други хора. И се казва в прессъобщението, че със смъртта си той спасява живота на цели 7 души. Сърцето му било здраво. Други органи, 7 човека са имали шанса да оцелеят благодарение на неговата смърт. А Христос, чрез своята кръстна смърт, направи възможно спасението на всеки, който повярва в Него. Не само количествено Христовата смърт е различна, тя е различна и качествено. Спасените чрез смъртта на този боксьор са живи за този свят, но един ден те отново ще преживеят смърт. А спасените чрез Христовата смърт са живи за безкрайната вечност. В нормални ситуации хората неистово избягват смъртта.
Никой не иска да мисли за смъртта. Инстинктът за самосъхранение действа в пълна сила. В случаите на болест, на някакъв инцидент, човек харчи сума пари за всяка минута, за всеки час, за всеки ден, за всеки месец, повече и повече живот. Исус не дойде на този свят само за да бъде роден. Той не дойде на този свят само за да бъде социално активен, добър учител. Край на краищата Той дойде за да умре. Той не можеше да бъде възпрян, докато не завърши задачата, а задачата беше ясно поставена. Неговата смърт. Интересно е да забележим някои странни неща, които се случват при неговото рождение и при неговата смърт. Рождението на Исус Христос е било през нощта и то бе обявено чрез ярка светлина. В Лука 2 глава се казва в 8 и 9 стихове, че овчарите пазиха нощна стража около стадото си и изведнъж Господната слава ги усия. Сред тъмната нощ имаше ярка светлина. Точно обратното се случва на Голгота. Христовата смърт бе посред бял ден, но внезапно слънчевата светлина бе заменена, затъмнена за цели 3 часа, в края на които умира Христос. Виждате ли разликата? Христос се ражда в най-тъмния час, озарен от небесна светлина, а умира на дневна светлина, затъмнен от небесна тъмнина. Той бе изоставен от своя отец и тежестта на човешкия грях се вижда в тъмнината, която се спуска отгоре. Какво доказателство за пълнотата на изкуплението, което имаме? Каква е съществената характеристика на истинското, автентичното християнство? Дали е въплъщението или проливането на кръвта на Спасителя? Дали е яслата или е кръста? Дали е романтичната сцена във Витлеем или тази драма на Голгота? Положително е последното. Защото думите или, или лама са вахтани. Боже мой, защо си ме оставил? Не е просто вик на едно страдащо човешко същество. Кръстът не е просто сцена на човешкото мъченичество. И неговият гроб не е един от многото еврейски гробове. Само чрез проливането на кръв съвестта е очистена. Само при кръста грешникът може да срещне Бога. Защото кръстът съединява небето и земята. Кръстът държи пропадащата вселена. Прободените ръце държат златния скиптър. Именно при Голгота намираме отворена вратата на небето и Евангелието става добра вест за грешникът. Но кръстът и страданията на Христос винаги са били и продължават да бъдат предизвикателства за всеки един човек. Исаия пророчески ни описва онова, което евангелските автори ни спестяват или говорят много кратко. Че той ни казва, че неговият кръст не бе приятен на глед. Неговото страдание е било неописуемо. Неговата смърт е била отвратителна. Той изтърпя това, което друг човек не би могъл да изтърпи. Попладне, след като бе висял там 3 часа в агония, Бог обвива във вуал слънцето. Тъмнината покрива сцената, скривайки и от човешките очи това, което се случва между отец и син. Христос става жертва на света. Бог направи душата му принос за грях. Христос бе третиран като грях, тъй като ни е казано, че този, който не е знял грях, бе направен за нас грях, бе направен за нас грешен. И ако искаме да узнаем дали Бог мрази греха, трябва просто да погледнем към кръста. Ако искаме да узнаем дали Бог ще накаже греха, трябва да видим как възлюбеният на сърцето му понася мъките на наказанието за греха.
На каква празна самонадеяност можем вие и аз, или който да е човек, да се надява, че ще се измъкнем, ако пренебрегнем едно толкова велико спасение? Този кръст стана ултара, на който виждаме Божият агнец да понася греха на света. Той не умираше заради себе си. Той умря заради другите. Той умираше за теб и за мен. Доктор Толзър пише: ако виждам правилно, кръстът на номиналният християнин не е кръстът от Новия Завет. Той е новоизлъсканият орнамент на гърдите на самодоволния и плътския християнин. Старият кръст уби човека. Новият, съвременният кръст забавлява човек. Старият кръст осъжда. Новият кръст ги разсмива. Старият кръст разрушава увереността на плътта. Новият кръст я насърчава. Скъпи брати, сестри и приятели, надявам се, моля се да се държим именно за този стар груб кръст. Второ място. Какви са приложенията на Христовите страдания и смърт за нас? Именно тях откриваме в тази втора глава на първото послание на апостол Петър. Понеже и Христос пострада за вас, като ви остави пример. Христос пострада за вас, като ви остави пример. Който за когато го хулиха, с хула не отвръщаше, когато страдаше, не заплашваше, а предаваше делото си на този, който съди справедливо, който сам понесе в тялото си нашите грехове на дървото. Така че като сме умрели за греховете, да живеем за правдата, с чиито рани вие оздравяхте. Когато беше на земята, нашият Господ пострада два пъти. Пострада още като дойде като човек тук на земята, като стана човек. И пострада заради правдата и заради греховете на света. Страданието му за греховете на света не е пример за нас. Това е нашето изкупление. Това е нещо, което ние приемаме и вярваме. Но по никакъв начин не можем да подражаваме. Неговото изкупително страдание е уникално. Но в живота си на земята Христос наистина остави пример. През първите 30 години от живота си в Назарет, той понесе много присмехи и неразбирания, както ни казва Псалом 69. Между другото, 22, 69 и други псалми описват подробно неговите страдания в тази последна седмица. После, когато започна откритото служение, Евангелието ни казва той как пострада заради правдата. И когато страдаме заради вярата си, ние трябва да се спомним за примера, който той ни остави в това отношение. В тази втора глава апостол Петър говори за страданието, което произвежда отделяне. И това той посочва в 9 стих. Вие обаче сте избран род, царско свещенство, свят народ, народ, който Бог придоби, за да възвестява превъзходствата на този, който ви призова от тъмнината в своята чудесна светлина. Това е призив към отделяне от света, от тези сили, които и до днес го разпъват. Ние разбираме, че новорождението, чрез новорождението, имаме ново естество и трябва да живеем в това ново естество чрез силата на Божия дух. Поставени сме в една близка, друга връзка с онзи, когато обичаме, макар и да не сме го видели. Симон Петър го видя и го обикна, но ние, макар да не сме го видяли, Святия Дух може да го направи реален за нас, така че и ние да го обикнем по същият начин. Великата цел на Божието намерение е да спаси хората не само от съда и от огненото езеро, но и от настоящия свят. Той иска да ги спаси не само за небето след време, когато дойде отново и дойде този съд, но и за Христовото сърце сега. Делото на Христос на кръста реши всеки проблем, който грехът бе причинил между Бога и нашите души. Бъдещето,
е осветено от Божията слава и ние бяхме поставени в това изкупително дело, бяхме родени отново и нито дори Сатана не може да промени това. И апостол Павел говори като Петър за примерът, който имаме в Христос и за това как неговите страдания не може да се сравняват с Христовите, но как се възползва той от примера, който Христос ни оставил. Във второто послание към Коринтяни, което е така най-автобиографичното послание, той описва неговите мъка, сълзи, отхвърляние, сатанинската опозиция, изброява подробностите, неговите преследвания, затварянията, боя, чувствата на отчаяние, глад, корабокрушение, безсънни нощи и тръна в плътта. Не е изненадващо, че апостолът в своята първа глава започва с думи на утеха и в няколко стиха, от 3 до 7, използва едни и същи думи за утеха. Паракалео, дълбоко разбиране, дълбоко състрадание, симпатия. И това изглежда подходящо, тъй като се казва, че Бог, Отец е Бог на всяка утеха, който ни утешава във всяка наша нужда. Нашият любящ Отец никога не е презает, за да не може да ни обърне внимание при нашите изпитания, и когато го търсим в молитва. Но има едно друго наблюдение, което е добро за приложение в дните на Христовите страдания. Няколко причини, преди които Бог допуска не само Неговият Син, но и ние също днес с вас да изпитваме страдания. Първата причина. Бог допуска да страдаме, за да можем ние да имаме способността, така да се каже, да влезем в скръпта и изпитанията на другите. Да се поставим на тяхно място. Втората причина е, Бог допуска страдания, за да можем да се научим какво значи да зависим от Него. Отново и отново Той ни напомня за опасността от гордост, но Той от време на време допуска страданието, за да не върне обратно при себе си, да ни научи отново урокът, който пропускаме. Да зависим от Него. Третата причина. Бог допуска страдание, за да можем да се научим да благодарим за всичко. Ще го питам съвсем честно. Казвали сте благодаря Господи за този изпит, за това изпитание, за това страдание? Колко от нас сме го казвали? Дали сме стигнали до състоянието, в което да не се оплакваме, а да изразяваме Неговата суверенна грижа и воля в нашия живот? Колко незряли и бунтовни и горди и незагрижени бихме били без да изпитваме страдания в живота си? Нека тези неща, които ни казва Божието Слово, да ни насърчат следващия път, когато Бог допусне да влезем в пещта на изпитанието и тя започва да се нагрява, да знаем как да реагираме. Преди години прочетох две изявления за страданието, което не мога да забравя. Едното е, че болката посява знамето на реалността в крепостта на бунтовното сърце. И когато Бог иска да извърши невъзможно нещо, Той взема невъзможен човек и го съкрушава. В току-що новоизлязната книга «Звукът», за която аз ви говорих миналата неделя, авторът лютиер Мартин Шлеске цитира думите на цигуларката Ане Софи Мутер, която чрез фондацията си подпомага млади цигулари от всички страни. В едно интервю, запитана как преценява новото поколение млади музикални таланти, тя отговаря. В нашата страна, т.е. в Германия, все по-често и по-често изпъкват както азиатците, така и източноевропейците. На въпроса защо е така, тя казва, защото те са по-готови да страдат в обучението. Това е проблем за всички цигулари, за всички музиканти.
Никой не обича да страда в процеса на обучението, многото часове, които трябва да се упражняват. Защото някои са по-готови да страдат в обучението. Да страдаш не е нещо отрицателно, а е неразделна част от работата. Страстта е част от цялото. Необходимо е да си готов да дадеш всичко от себе си. Край на цитата. Коментарът на авторът е, че ние бъркаме благодата със случайността. Ако приемем, че благодат означава животът ни да успява от само себе си и да не е необходимо много-много да се трудим, защото приемаме, че благодата ни идва доброволно, наготово, незаслужена. И той казва, силата, която се нарича благодат, никога не замества нашия труд. Това е добро приложение за нас на това, което всъщност Христос извърши в своето изкупително дело. Той бе готов да страда и пострада заради нас, защото знаеше, че няма друг начин за спасението на грешника. Своите страдания той даде всичко от себе си за нас. Това, което за нас днес е благодат, за него бе страдание и смърт. Това, което за нас може днес да е страдание, по Божия воля и милост, утре може да бъде благодат за други хора около нас, лишени от нея. Като християни ние получаваме божествен живот, който е както вечен, така и пълноценен. И то само благодарение на Христовата смърт. Защото Христос каза, аз дойдох, аз умрях, аз страдах за... Защо? За да имате живот. И то този живот да бъде изобилен. Не е ли странно колко често ние днес говорим за смъртта и за убийството в нашият всекидневен говор и колко много бъркаме с това? Например, когато вашият началник в службата ви дава една непосилна задача да свършите, вие казвате, тая работа ще ме убие. Колко много искате да разкажете нещо според вас важно на друг човек, вие казвате, ще умра, ако не ти кажа. Когато разказвате как сте преминали през изключително труден момент в живота си, казвате, щях да умра. Но имате нещо съвсем друго предвид в преносен смисъл. Много пъти сте чували как хора се съпротивляват на решението на друг човек, казвайки, ще го направиш само ако минеш през трупа ми. Чували сте и някои популярни песни да използват същата лексика. Например, Killing me softly with this song. Убиваш ме нежно с тази песен. Много спекулираме с понятия, които имат дълбок смисъл в Божието Слово. Може би трябва да положим повече усилия да говорим за живота. Бавните, когато споменаваме Христовата смърт и страдание, имаме нужда повече да говорим за живота, който имаме от Него, в Него, за Него. Който има Сина, има този живот, казва апостол Йоан, първото послание, 5 глава, 12 стих. Дори в тези дни на Христови страдания, ние трябва да го хвалим за живота в Него. И така, ние сме мистериозно привлечени към Него и Неговият кръст. Той каза, и когато аз бъда издигнат от земята, ще привлека всички при себе си. Христос беше издигнат. Ти и аз, привлечени ли сме? До каква степен сме привлечени? Страданието притежава необходимата притегателна сила. Болката ни сплотява. Когато ви и аз видим някое клето създание, което стене в мизерията си, покрито в собствената си кръв, нашите сърца инстинктивно изпитват съчувствие за тази злочеста твар. Затова ние тази вечер погледнахме заедно към необичайните страдания на Божия Син. Нека да му позволим да привлече студените ни сърца в топлината на Неговата саможертва и в сиянието на Неговата любов. Бог да ни благослови. Амин. Спасителю, ти виждаш колко често те разпъваме отново на кръст.
този кръст, на който ти беше издигнат и понесе страданията, мъките заради нас, греховете заради нас. Благодарим и ти за миговете на разбиране и осъзнаване. Благодарим и ти за твоята благодат, заради която можем все още да стоим на крака и да те хвалим, и да ти благодарим, и да пеем. Дръж ни близо при себе си. Направи ни твои вестители, които не изявяваме себе си, а тебе, които издигаме кръста като място на спасение. Божият агнец, който висна на кръста заради нас. Нека това слово да се чуе днес и от нашите уста, на нашите приятели. Благослови ни. Амин. Ще изпеем и още една песен с брат Чавдар, но преди това да ви предам поздравите от сестра Снежинка Попова, която днес можах да посетя. И тя ми даде един куп стихотворение за всеки ден от Страстната седмица. Не знам дали утре, другия ден ще мога да ги прочета, но днес ще ви прочета това, което е написала. В Гециманската градина залязва слънцето в червено алинее. Градината е затаила дъх, дори светулката фенерчето си угаси. Исус се коленичал, страдание в молитвата гори. Под тъмо в капки кръв лицето му покри. Тъй свят в святостта и толкова велик в покорството пред Божията воля. Залезе слънцето, на пръсти допълзя и мракът, а там в градината една сияйна птица с капки кръв Христова по крилцето запя и полетя високо в небето. Сестра Снежинка Попова. Сега ще изпеем песен 152 с брат Чавдар.
Сега бих желал да имаме 2-3 молитви за църквата, за нас, за самите, за отношенията ни, за това, което имаме в Христос, за нашето свидетелство, за нашето осъзнаване. Къде стоим в пътя на вярата? Нека да имаме 2-3 спонтанни молитви. Радваме се, че между нас са брати и сестри от обществото в Христо Ботев. Поздравяваме и благославяме ги. Надявам се, че те ще вземат участие в молитва. Някой друг? Нека да имаме няколко минутки в молитва. Двама или трима от вас нека да вземат участие. За това, че ти го предаде и ти с цялата си любов и милост, както и ти, Спасителю, мили, понесе тази раздяла на кръста. Вие, които никога не сте познавали раздялата в вечността, ти вкуси тази раздяла, Спасителю, мили, за да можем днеска с дадената ни Христова благодат, която ни учи да се отричаме от нечестията в този свят. Тази благодат, която ти е изработена в кръста, за всеки един от нас, като ни подари тесния път, като ни подари тясната врата, за да влезем през нея, защото широк и пространен е пътя. И широка е вратата, която води към погибелно, ти благоволи, Спасителю мили, да ни изявиш тази тясна врата и този тесен път, който всеки един от нас да възлюби по божествен начин. Да може с радостта, която само ти даваш, и с мирът, който само ти даваш, който никой не може да схване, ние да можем да живеем този свят живот, този купнеш от тебе. Да можем всеки ден да носим смъртта на Господа, на нашия Спасител, както апостол Павел описва, за да се изяви живота на Христос в нас. Да бъдем тези свидетели, за които ти ни призова, и за делата, които определи да извършим още преди вечните векове за Твоя слава в Тебе, Спасител. Благодаря Ти за този час на общение, за милостта да си припомним тази сряда преди 2000 години, за това как Юда те предаде, а грешницата изля мирото върху тебе с тази неземна Божия благодарност, която сега ние изпитваме със Святия Дух сърцата, с който сме запечатани за денят на изкуплението. Благодаря ти за това братско и сестринско общение, което ти си ни подарил в чистота и святост. Да имаме тази любов помежду ни, за да могат човеците да видят, че тя няма земен характер. Да можем да споделяме твоите страдания в тесния път, в това да изявяваме тебе, един истинен Бог Исус Христос, който възкръсна за нашето спасение. Моля те, благослови молитвите ни, благослови нашето призоваване и свидетелство на човечеството. Благослови тесния път, който ти ни подари. Така всеки един от нас да знае, че следвайки тебе, ние се отричаме от старото естество. И така можем да преминем пътя, по който, Господи, ти през земния живот ти си ни предначертал. Благодаря ти за всеки един брат и за всяка една сестра. Благодаря ти за нашите домове. Благодаря ти за нашите дечице. Благодаря ти за всеки един от нас. Моля те, пази ни от този свят. Пази ни от Сатана. И нека твоята милостива, Христова благодат, да запази духът, тялото и душата на покъпната ми твоето свято и това. В името на Господа Исус Христос. Моля ви просе това. Амин. Великий Господи, прияви дълбоко и сърдечна благодарност за това, че ти
още когато стана грехът на деня на Фаденската градина, ти, Господи Исусе, взе решение да дойдеш на този свят и да изкупиш човечеството от грех. Благодарим ти също така за това, че ти избра скромните рибари, върху които основа твоята жертва, на която не е днеска свят надо. Господи, много те моля, нека Святия ти Дух засегне умовете сърцата на всеки един от нас, да знаем, че Христос дойде за да ни изкупи от греха и да сме наясно, че Той е определен от Бога Съдя на живите и мъртвите. И да знаем също така, че всичко това, което става с Христос, да знаем, че то е писано още от пророци. Господи, благослови ни наистина да сме Твоя чела. Господи, бъди с домовете на всеки един от нас. Благослови ни да бъдем Твоя. Всичко това сме ни напросим заради изключителното Господи. И Господи Исусе Христа, комуто да бъде слава, сега и през вечността. Амин. Господи, благодарим Ти за Твоя предвечер и вечен план, който ни подаряваш с Твоята благодат за спасение. Сърдечно съм Ти благодарен за това, че можем да бъдем причастни в Твоето тяло, в Твоето семейство, в Твоето царство. Помогни ни с увереността, която имаме с кръста. Увереността, която имаме с жертвата. Кръста, която имаме с нас. Да стигнем с радост, с удовлетворение. До този момент, с който ще бъдем заедно с Теб в Твоето царство. Благослови всеки ден. Ти ни познаваш по-добре, най-близки приятел, дори от нас сами. Можете да погледнеш и го стигнат, да се събрунцат, без които преминаваме, да дадеш радост. С болката, в която минаваме, да не дадеш Твоето учение. Бъди с нас да ни помагай да бъдем добри свидетели, носещи Словото и повествуванието на Твоя дом, но истински и вечен Христос, който да го наречеш. Молим Ти за семейството, за нашите близки, които обичаме и да се обичаме. Благослови ни в делата, в обучението, в работата, която работим и ни дай сили да се справим и да бъдем добри служители в работите си места и добри свидетели за Твоето Христос. Оставяме всичко в ръка. Нашите грижи, нашите трудности и слабости, нашите мечти, желания, нашите дълбоки, изказани, тайни молитви. И молим за Твоята благо и справедливо за Твоята благодат, която е на Христа. Заради Исуса се молим. Амин. Ние ще завършим нашето вечерно богослужение с песен 145. 145, но преди това да си припомним какво предстои по края на тази седмица. Утре, Велики четвъртък, от 18 часа е нашето богослужение. Да участваме, да смирим себе си. Пастир Данаил Игнатов ще ни говори утре в петък, на Разпети петък, със слово от брат Ниази Мухтасеп. В неделя, Възкресение, пастир Станислав Алексиев ще ни води двете богослужения. Да поканим приятели, които обикновено на тези празници са по-отворени. Не е тайна, че за православните християни в нашата страна Възкресение е по-почитан празник, по-силен.
Мисля, че много хора биха се отзовали точно на този ден да бъдат поканени и Бог да докосне сърцата им. За целта има брошури за Велик ден, за Възкресение. Може да вземете, на стелажа са, има отпечатани часовете на нашите богослужения, така че вземете брошурите и вестник Зорница може да намерите. Песен 145. Исусе, с моите грехове ти натоварен бе. Нека да завършим с тази песен. Любовта на Бог Отец, присъствието, ръководството, общението и силата на Святия Дух да бъде и пребъде всеки един от нас, децата ни, с домовете ни, църквата на това място, църквата в Христо Ботев, в София, в България, по целия свят, сега и през вековете. Амин.